Благоевград от днес ще бъде център на литературата. На площад Георги Измирлиев беше поставено началото на четвърто книжовно издание Литера Експо. До 15 май общо 17 издателства ще разположат заглавия в 6 шатри. Идеята е да приближим издателите и книгата до градовете, в които са отдалечени от столицата и имат по-ограничена възможност да се докоснат до света на книгите. Да насърчим четенето в детската и ранната възраст, да насърчим четенето въобще и сред възрастните, да можем да помогнем да получат повече знания, да обогатят своя свят, въображението си да развият и да се докоснат до много нова информация. По традиция, организаторите отправят специална покана към студентите, учениците, децата и техните родители да посетят изложението и да открият любимите си книги, а също така да съхранят духа на книгата и страстта на малки и големи към четенето. Никога една книга не може да се замени, удоволствието от прочитане на една книга не може да се замени с удоволствието да изгледаш и един филм, един театър, ако щете, подадена книга. Това, което дава един автор на една книга, е неговото виждане върху това, което пише, неговия усет. В училище не напразно изучаваме, не само се изисква детето да умее, дори оставихме това бързия прочит на един текст. Различните деца четат с различно темпо. Край на краищата въпросът е да се осмисли. И не напразно през последните години се акцентира върху осмисленето на прочетеното. Децето да може да вникне в него. Никога една книга, удоволствието от прочитане на една книга не може да се замени с каквото и да било. Програмата на Литера Експо 2017 включва представяния, литературни четения и срещи с нови и утвърдени имена на българската литература.